По-нов за нашата страна регионален подход отдолу нагоре ще бъде прилагана програмата за развитие на регионите, която ще се изпълнява през настоящия програмен период. Най-важното е, че той се прилага за първи път. Ще се прилага до 27 година. Трябва да отчита местната специфика, потребностите на отделните региони. Всеки регион разполага с свой собствен бюджет. Целта е гражданите, институциите и организациите на местно ниво да изведат приоритетните идеи, тъй като познават най-добре проблемите на регионално ниво. Ще се финансират мерки за обновяване и модернизация на пътна, образователна, здравна, социална, културна и туристическа инфраструктура, енергийна ефективност и устойчива градска мобилност, дейности в областта на образователната интеграция и подобряване на връзката на образованието с пазара на труда, както и мерки за насърчаване на заетостта и социалното включване. Вече е започнала разяснителната кампания сред заинтересованите страни, които трябва да бъдат запознати с възможностите и новите условия за подготовка на проекти. Традиционните срещи с заинтересованите страни, които са общини, държавни институции, бизнес, образователни институции, за да представим възможностите. И така трябва да проведем и едно допитване сред тях относно доколко познават инструмента за интегрирани териториални инвестиции и доколко са готови да подадат концепция на този етап. Тъй като в момента кандидатстването с концепция е до 27 септември. Всеки регион за планиране има определен бюджет, като освен програмата за развитие на регионите, участват и програмите околна среда, образование, развитие на човешките ресурси, конкурентоспособност и иновации в предприятията и научни изследвания, иновации и дигитализация за интелигентна трансформация. Нашата работа в момента на звеното за медиация е да информираме, да съдействаме и да координираме възможностите на различните заинтересовани страни да създадат партньорства. Водеща функция при подбора на концепции за интегрирано териториално развитие имат регионалните съвети за развитие.